малко да сменим фокус. Да видим Елин Рахнев, който записа монолога на един кмет, монолога на кмета на санданското село Катунци, за да видите как нещата, за които говорим, изглеждат по-различно, по някакъв начин. Ние селяните ти ga изкараме държавата от кризата. Нема да ти изкарат от кризата държавата нито Пампорово, нито Златни пясъци, морето. Това е всичко, там е скубаче, бе. Там са крадци, измамници. Кой може да има 70 хотела с нормална работа, бе? Никой. Оставете го селянина. Нека да си гледа овците. Нека да си гледа козичките. Нашия истински живот е тука, в самата ни държавичка. Имаме малка държава, но прекрасна държава. Имаме при нас в село Катунци страхотно вино. Не е реклама. Истина е, да знаете. От рекламата не продава. Вкусното продава. Имаме страшен боб, страшни картофи. Праскови там Сливен нагоре. Колегата Лечков къде беше? Какво? Жита. Страхотни. Какво искаме, бе? Море. Приказка. Вие знаете ли, че цяла Европа има 3 пръста земя, бе? Отдолу е скала. В цяла Европа, някой нека да ми изкаже на мене, къде има чешма да пийните водичка, бе? А ако не остават селяните да се движат и да работят както трябва, тази държава друг не може да го изкара от криза. Разбирайте го. Имам едно селце тук, село Златолис. Води ми се, кмет съм на това селце, защото са 18 човека в селото. 12 баби и уни са набор, да кажем така, 1912 и 13 година. Изкарали да продават, така хубава черква имаме, прекрасна, посещава се от всякъде, нема да правя реклама, майната е на рекламата, баба Стойна преподобна, самик си ги докара тука. Изкарала отвънка да продава 2 буркана, примерно лютеница, 3 буркана сладко от смокви. И довадат едни тарикати от Благоевград ли, от дека, някакви такива, дек се правят на така финансов контрол. Хей! Каков хей, бе? И го проверяват тази жена и викат, бурканите, вика, не са издържани към хей, към тия там, мярките, дето били по Евросъюза. Какъв Евросъюз, бе? Тия буркани, такова сладко в Евросъюза, они не може да направят. Такова, това те са правили на времето. Сега вече не може да направят. От тази жена го прави с истински смокви, с захар и отгоре не го запечатва с капачка. Тури един картон и го вразува с въженце от страната. Това е истинското сладко. Отгоре мухлисало, верно е. Да, ама убаво. И ми се обаждат на мен по телефона, вика, кмете, тук има едни, вика, им са българи, им не са българи, не може да се разберем. Викам, бабо Нушо, не може да се разберете, вика, говорят на български, па не може да се разберем. Викам, не може да се разберем. Терат нещо, па не може да се разберем, що терат. И викам, що ви терат, бе? Ми не знаем, що ни терат. И аз от тук се дигам да ида гор, отивам, уни терат апарат с вискална памет. Касов апарат. Она е 1912 година жената, бе. И може ли да има още такива идиоти в тази държава? Оставете го селянин да се... Тази женичка е изкарала там да изкара 5 лева или 10 лева и утре като дое внучето да може да пофаля да даде на това внуче, да каже, бе, чедо, и от мен 10 лева. Оти ако не му дае 2 пъти ки дое, и оно внучето няма да дойде повече. Прасето ки озакорим хуманно. Ние ако не се съберем 10 човека да го потрупаме отгор прасето, и да го заколим и оно да ни цикне. Той като ни цикне едно прасе в една къща, се едно не е закланове. Какви са тия? Ток ке му пускали, инжекция ке му... Това такива простащини аз не мога да разбера. Нека се съобразяват с нашия народ, с начина ни на живот. Нашия начин на живот. Това са традиции при нас. Все едно малко бебе да не е изтрийно с мас, свинска мас. Мичи, онова дете, ако не е изтрийно с мас, оно не може да му се сванат кокалите как трибува, бе. Ако искат да унищожат като държава, нас турците не са унищожили 500 години. Ние ки унищожим Европа.